Ко става, хора, и добре дошли в едно ново видео на Counter-Strike 2. Днес ще ставам учител, ще науча Рост 47 на най-бейзик нещата в тази игра и накрая ще видим неговото представяне. Моля ви да се абонирате с камбанката, ударете по един палец нагоре и ми оценете начина на преподаване. Пожелавам ви приятно гледане. Нещата, на които ще го науча, са бейзик нещата, ще го уча от стрелянето, докато се ходи от Fortnite, ще го науча на някои смолкове на Мираж, като този на екрана, и най-накрая може да оцените представянето му след нещата, които съм му казал. Нека да започваме. Аз къв съм? Терорист или контртерорист? Бъди терорист с мен. Добре. Ама аз не мога да се движа. Някакъв друг се движи вместо Сега мене. гледаме да свърши рунда. Имам да ти кажа, че играта се състои от 8 рунда. От 8? Горе в ляво имаш един мап. Да, виждам го. Тия червените при точки са лошите. Всичките игри, да, червените точки са лошите. И има един с бомба. Една оранжева точка. Нали я виждаш? Да, и то трябва да го убием, да не сложи бомбата, нали? Има две места на мапа, не само на този, на всичките мапове. Има две места за плантване. Всяка бомба, като се плантне, има 40 секунди да гръмне. Абе, кой ми говори, бе? Некъв ми то с бомба ли ми хвърли, бе? В момента... Умряха ме. Не влизай толкова тежко. Аз ги ръшнах и те ме ръшнаха мене и умрях. Да, това е малко грешка, защото тук това е доста реалистична игра, така да кажа, защото не можеш да стреляш точно докато ходиш и докато скачаш. Ето защо не успях да ги оцеля. Да, иначе става някакво... Какво стана, бе? Някаква бомба хвърлих. Тук има 5 вида бомби. Едната е DK, струва 50. Също... И пари ли има тук? Да, долу в левия. Леле, той щеш да падне от блока. Леле, той е някакъв много добър, дед го гледам. Някакъв снайпер. Е много добър. Сега също има и други оръжия. Леле, то Филия Шулс ни изкери. Да, направи ейс. Леле. 5 кила, де. Неш, бе. Цъкни, бе. Реших, че ще танцувам. Цъкни, бе. Не е Fortnite, да. Леле, какви оръжия има тук. Ще купя най-скъпото. Снайпер. Добре, с снайпера ела на... Ама не, аз съм слаб, аз съм слабак. Аз съм слабак, ще взема нещо ефтино, аз ще го загубя скъпото. Добре. Си купя бомба някаква, искам бомби. Добре, смолкът... Знам какво прави. Когато лендне се такова... Взех си спамерско, submachine gun, това ми прилича малко.
Да знаеш, отдолу има енемита. Нашия... Смокнаха ме. На casual са много слаби. Чакай малко. Уби ме! Мале, този те уби през смолка. Аз Тук нищо... една втора от играчите на casual са хакерчета, да знаеш. От мен ли се учат? Сега... Аз пак си купувам същото спамерско оръжие. Ама това е Тек 9. Тек 9, да, това е. Тек Как го 9, познавам? това е пищак. Той се използва за еко раунди. То с наш ли е? Наше. Убих един. Втория ме срещна докато зареждах. Един го нацелих по и в гръб ме убиха, май. Така ме убиха, бе, аз даже не го видях то филията. Това е игра, която е доста... изисква доста тактики и доста скил, така да кажа. Трябва да имаш хубав ейм. И, да. Има ли помпа? Ами, има един XM... Има нова, това нова ми прилича на някаква помпа. Нова е помпа, да, ама е слаба. XM 1014 си вземи. Много скъпо. Нищо, сега ще ги избия. Това съм аз. Сега... моля те, не ме стреляй. Виж, знам как се релоудва, аз съм много добър. Да, това го учиш от всяка игра. Моля те, Тия са много силни обаче. Он искаше да седне на конус. Ама аз ставам все по-богат и по-богат обаче. Въпреки че харча повече и повече. Всеки рунд получаваш... Лека ми контрол ли е? Една бройка пари. Всеки рунд. Ако загубиш, получаваш там 2400. Страх ме да излезна. Спокойно. А ако падна от блока? Не мисля, че си чак толкова слаб. Има ли как? Има как, ама... Не ме подценява. Леле, то как го снайпнаха пред очите ми. И то го снайпнаха пред очите ми. Моля те, не се показвай, чакай да те гледам. Този... Да. Брат, аз не го оцелих. Да не скачаш и да не се движиш докато стреляш, защото буквално нямаш никаква accuracy и патроните ти летят на всички страни. Добре, виж, това трябва да го знам. Един го убиха май през стената от техните. Май ние имаме един хакер в отбора. Има оръжия, дето стрелят през стената. Това са АВП-то. Колко струва? Аз го искам това. АВП-то е снайпера. Ама верно ли стреля през стените? Не през всички, де. Има някои стени, през които... Гипсовия картон. Него го дупчи, нали? Да. Него го дупчи. Не дупчи цимент. Аз как да разбера кое какво е? Айде! Нашите спечелихме. Не знам как да ти го обясня, но има някои стени, през които... Искам да видя кое ще стане, ако скоча от блока. Просто ще умреш и си загубиш рунда. Къде си? Тука. Тя взимам хубавата пушка. Така, къде са ти мишки? Добре. Ела сега. Ето ме. Добре. Ела сега, като натиснеш Shift, ходиш бавно. Както... Не! Бомба, внимавай! Убих го. Като натискаш Shift, ходиш бавно. И така... контрола клякам, нали? Не те чуват въобще. Ама аз по принцип не ги чувам. С контрола клякаш. Да, в момента... Ето е хубавата пушка, да ти имам. Убиха ли те? Ела. Сега ходи бавно. Опа.
Не, флашнаха ни много зле. Когато чувам... Паднах от блока. Ама аз нищо не виждах. Аз гледам тебе. Ама... Добре, гледай ме и се учи. Сега, това се нарича пикване. Знам какво е пикване, нали съм играл в Fortnite, не се притесняй. Да, ама не знаеш какво става, като скочиш от блока. Кой блок? Добре, сега у мен е Майнкрафт бомбата. ли играем? Nice. У мен е бомбата. Виж, Аха. е тая бомба. Аз купувам всички бомби вече, така че спокойно. Ма, това е моята... Това е бомбата, която като я сложа на земята и тя ще... Ако гръмне... Виж, той аз имам бомби. бием го. Ето, наша иска да ме отепе. Не иска... Стигни се, бе. да... Стига, бе, не ме стреляй. Добре, моля те, стигни се. Ама аз съм стегнат, ама не мога да игра просто. Ела насам. Ела насам. Сега тук има енемита, със сигурност. Тези, които са лошите. Представи Добре. си, това са пилиджери. Стреляте с кросболове. Елате, мишки. Човек, убий го! Браво, бе! Убий го! Yes! Някаква картинка да изсложа като такова. Сега, Като профилна. вече ела на терорист. Пак ли? В терорист ли Вземи съм? си Да, там си. смоук. Важното е смоук. Аха. И идваш тук Опа. в този ъгъл. Чакай, смоук. Това е един от Така. смоуковете ми. Тук Къде в си? този ъгъл. Тук съм, бе. Обърни се. Тук. Тук в този ъгъл, до тази кофа, обаче в този, не в този. Трябва да съм този. тука. И задръж. И емни там, където съм ти го маркнал. Там горе. Къде? Не виждам Марк. Абе, там. Чакай малко, бе, що не ми дава. Там. Тук. Емни, ама не тук, не в този ъгъл, този. Виж ме. Този. И задръж, докато гледаш, ето там. Те ни убиха вече. И така ще оцеля прозореца им. И така, този смоук, обаче като хвърлиш смоука, трябва да натиснеш и jump space. Добре. Вземи си смок, добре, вземи си смок. Ела сега. Изимам тек 9. Тука. Гледаш там, където съм маркнал. Така. Държиш, докато не ти излезат едни зелени линии. Да. Сега пускаш това S. S. Пускаш S, държиш D и като пуснеш, скачаш. Какво? Като пуснеш, скачаш. Добре. А те да държа ли? D държиш. Д или те? D. Може да се движиш малко, но... И като... Браво! Това беше много добро. Сега, ела да видим как се е получил. Браво! Смокна го, акшели. Виж? Да, бати, добрия. Как го направи това, бе? Тарикацко. Да, това е трикче. Бягай от бомбата, няма смисъл да я пазим вече. Бягай да не гръмнеш. Бягай. Ние ги размазахме. Оцеля. Ама да, аз избягах просто.
Да, на Браво. 8 беше, защото видя как ти наби. Сега, вземи пак смолк. И Така. това път няма да ти помагам въобще. Просто... Да видя какво съм запомнил. Само Сега малко ще трябваше. Да. Там. Е там, тук. Аха. Там, добре. Така. Задържаш. Добре. Да излезнат чертите. Чакай, идват. Нищо, аз успях да го метна. Браво. Сега чай да гледаме някой, който е на вид. Ако има въобще такъв. О! Виж, един го беше... Не. Май не съм оцелил. Чакай, гледай ред, роз... Да, оцелил съм. Оцелил съм. Брат, оцелил съм. Виж как го блокира. Да. Браво. Сега цъкни М. Ама не, той е фул. Каунтер-терористите са фул. Ще ти покажа и един смолк за каунтер-терористи. Нищо. Дето, добре. смолкваш А. Ама сега ще ти покажа коя част. Ела. Чакай, сега пак ще го пробвам. Малко заребяваш. Да. Да, точно там, браво. Така. Държиш Д. Чакай. Забравих да скоча. Забравих да скоча. И сега ще науча на един флаш, ела. Мале. Чай, че бях с пистолет, не си бях взел AK-47. Не, те вече никой не ръшка, това е много лошо. Ще покажа една флашка за мид, дето... Ето също като смолка няма ли да стане и с флаша? Флаша, там има еди колко си секунди, докато не е такова. Докато не бърсне просто. Да, ама аз пак реално мога така да стрелна, нали? Мога да го пробвам. Ти ли ще го правиш? Флашнахте малко. Да, видях. А стана ли? Би трябвало, не знам, аз не ги гледам. Виж, пак няма никой на... Ела на... То вече е късно. Много лошо. Ти си с бомбата, върви към Б. Тръгвай към Б. Бързо. Ще те убият. Ще те настигнат за теб са, буквално. Бягай към Б. Има един при вана, той е белия ван, нали го знаеш? Белия ван, видя ли го? Да. Мисля, че и той те видя. Не, сляпе, плантвай. Цъкни Как? 5. Цъкни 5. Отиди там, където трябва да се плантне и клекни. Да. Клекни и цъкай е. Задръж. Може и с ляв бутон. Сега, тук. Не знам как не те видя. Избери си едно местенце, дето ще излезе от кичен. Браво, бе! То аз ги избих. Ти не стига, че плантна. Уби 3 и той пак е MVP. Ох, добре, чай, че си помислих, че ще умра от сега от бомбата. Чай, ще пробвам това с смолка пак. Предния път май стана. Аз отивам да видя. Така. Стана ли? Не знам. Чакай да гледам някой кой... Браво! Не, почти. Той е почти. Много добре си го смолкнал, той е много обеден. Тия какво стрелят, бе? Стрелят прозореца.
Стреляй тука. Стреляй към прозореца. Към това? Наби му малко. Релодни. Това е някакъв глич ли е? Еми, нали знаеш, че има някои оръжия, на които булетите минат през стената. То не е глич, ами просто е дървено. Добре, сега кой е бомбата? Не е у мене май. Знам. То вие бихте. Той го гръмна. А защо искат да кикваме някои? Да, те Аз постоянно... казвам но. Данило. Сега ще покажа още един смок, който обаче трябва бързо да го направим. Не можах да го направя, но там заставаш в онова... Отивай към Б. Плантвай. Аз ли съм с бомба? Да. Браво. Има един зад молка. Браво. Хедшотна го. Плантвай. Бързо. Е, тук. Аре бе. Чай, сега ще смолкна. Аре, смолква и ще покажа един друг. С моя смолк. What the fuck, вие сте двама. Аз нищо не виждам. Давай. Защо с 10 бутон смолкваш? Аз кой трябва? Ела насам бе, не към Б. Кой бутон трябва? С ляво. Ляв ли? Сега тук в този ъгъл заставаш и гледаш към една жица. Нали я виждаш? Тук горе. Да. И пускаш просто, нищо не правиш. Това сам си го инвентнал. И сега ела насам, виж как смолкнах е там. Виждам. Флашнаха ме. И мен ме уби той, защото ме флашнаха. Аз не си бях изправил от снайпера. И тръгна с тощче. Еми да. От 3 в 3. 3 в 2 даже. Мани. Аре ме, мамаша. Ей, за малко. Браво! Мамаша е много умно. Аз поне направих 2 кила. Виждам. Аз имам 8. Сега вземи си смолк и ще опитаме този, дето ти показах. Не прави този, дето е тук. А пак ли трябва да скачам? Не, този е лесен. Ела сега. Къде си? Намигни си. Гледаш към първата жица. Не бе! Ма той не е за Window. Той е за... Ти някак си го смолкна! Кое? No way! Там къде трябваше ли? Ти смолкна Window. Аз Верно ти ли? показах ето тук да смолкна. Е тук, виж. Да, виждам. Тук е това смолк, за да не могат да преминат. На едно го оставих. Не на едно те. Но набих му нещо. То нон скопва, май. Поне не виждам да скопва, но... Има един на Under. Мъртъв, мисля. Ма чух някакви стъпки. Спечелихме. Браво! Еми хора, благодаря ви много, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Моля ви да ми рейтнете начина на преподаване долу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате с камбанката, за да получавате известия, когато пускам видеа като това. И пръснете лайк бутончето. Безплатно е и помагате много на канала. Чао и до нови срещи!